решения на местния парламент от последното му заседание очаквайте в емисията ни утре вечер. Международна среща по проекта Устойчив модел на развитие за зелените планински зони Green Mountain се провежда в Смолян. Домакин на форума е областна администрация, която е един от партньорите по проекта. Специално за Смолянска област целта е да се използват планинските ресурси за подпомагане на инфраструктурното и икономическо развитие на региона, без това да навреди на самата планина, обясни заместник областният управител инженер Недялко Славов. В областната администрация на Смолян бе открита международна среща по проекта Устойчив модел за развитие за зелените планински зони Green Mountain. Двудневната среща по проекта включва заседание на членовете на управляващия комитет, както и паралелна работа на 3 работни групи. Участниците във форума са представители на 9 европейски страни, сред които Италия, Австрия, Унгария, Румъния, Словакия, Черна гора, България. Във всяка страна има планински региони, което ги обединява в търсенето на ресурси за тяхното икономическо развитие, подчерта при приветствието си към участниците областният управител на Смолян инженер Стефан Стайков. Той добави, че проектът дава възможност за сътрудничество на тези страни в общото европейско семейство. Заместник областният управител инженер Недялко Славов обясни пък, че проектът има за цел да създаде устойчив модел за развитие на планинските региони, използвайки техният ресурс. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма за транснационално сътрудничество между Югоизточна Европа 2007-2013 година, съфинансирана от Европейският фонд за регионално развитие. Освен създаването на механизъм за устойчиво развитие на планинските територии, в края на проекта ще се изготвят 9 плана за отделните държави, онлайн система и сформиране на планински срещи за обмяна на добри практики. Инженер Славов сподели с какво конкретно